и животът Макар да пада. слагам на втория монитор, да виждам какво правиш. Сега се събуждам изнасилен някъде. Та болката ще е малка, ама срама за цял живот. О, ще ви кажа каква история знам направо. Как се начаткал, какво направил, къде е ходил. И... Значи... Ходил след това на доктор, защото имал някакви болки в газа. И лекара знаеш какво му казал? Имало е проникване. Ооо. Гъркеч. Значи човек не знам наистина какво се е случило, значи смятам как трябва да се... Не знам. Докторът каза много ме боли задника. Ами каза къде те боли точно? Ами около входа. Докато му викаш вход, моето момче сеща боли. Да. Входа. Ужас. Чисто с първите, обаче не ми го разказаха от до, разбираш, нали? Къде е било, ко станал, нали, ко такова. С проникването човек направо. Кой те разбил къщата, Венци? Старата? Аз мисля, че... Его вандал. Сам се разбия къща. А къде е селянина? Той е от там в Уноито. Струма, където се води. Отдолу. Съм го закопал, виждам, само очите му се виждат, той е нинджа. Ама нинджа. Ама great. Ама нинджа. Ще един пешко прави. Разкарвам още. Това го записвам. Как говоря за това, да бе? Проникването. Не знам, оса. Как вената обикаля и разказа как има проникване. Пешо, аз искам да съм за девятката. Да участвам. А Николов как умира? Не знам, 10. Каква да бикана. Как се кажеш това е? Ето, става 1 часа.